Тръгнали по планините, те ми шепнат за хайдути. Шепнат за Хаджи Димитър, за войводите прочути. Водят разговор листата и за Стефан Караджата. Славят старите дървета, Филип Тотилата чета. Дъб столетен, склон потребне и за Левски ме нашепне. Как дошъл от път далечен, в калайджия преоблечен, а се върнал с дрехи нови, уж най-богат търговец. Люляци ми шумолят, поклони се, в тоя кът падна в битка за народа Христо Ботев, млад войвода. На хайдути за борбите вред ми шепнат планините.